Галя, късна есен позлатени листа украсяваха дърветата. Въпреки това деня бе топъл, слънчевите лъчи огряваха големия град. Стъклата отразяваха и придаваха един диамантен блясък. На фона на тези супермодерни сгради се открояваха и заведения от наскоро отминала епоха. Малки магазинчета с дървените дограми с по 15 пласта боя, които навяваха носталгия. Въпреки есенното време центъра бе изпълнен с живот. Филип седеше пред чашата с кафето и се наслаждаваше на минувачите. От всичките кафета той избрал това заради многото хора в него, явно бе известно. В този прекрасен съботен ден планираше да се срещне с Галя. Познаваха се от студентската скамейка, там той тайно си я мечтаеше. Не я бе виждал от доста време. Случайно бе в нейния град и най-важното бе свободен. Сега бе момента, зад гърба му се чу тракане на токчета, той се обърна бавно, за да не прави впечатление. Видя една забързана дама, която буташе детска количка, а високите й обувки барабаняха по мрамора. Не, това не може да е тя. И продължи уж небрежно да си пие кафето. Той мразеше да чака, но това се налагаше, все пак бе се променил и го играеше кавалер. Града шумеше, от далечината се задаваха минувачи. Една двойка му направи впечатление, бяха момче и момиче, хванати за ръка, които крачеха бавно, влюбено си говореха нещо и се споглеждаха. Бяха прекрасни, излъчваха онова чувство, което напуска двойките, които попаднат в сивото повтарящо се ежедневие. Топлото есенно слънце го бе напекло, чувстваше се като котак на первазена прозорец. Това блаженство бе прекъснато от нещото, което се приближи до него и прекъсна притока на слънце. Здравей, едва те познах, пораснал си, засмя се дамата. Чак пък толкова, усмихна се той. Филип е огледа от глава до пети. Нищо се не бе променило, даже се бе разхубавила. Пред него стоеше слаба стилна дама с светъл пухен пуловер. А дългата и кестенява коса бе организирана в прелестна прическа. Силните й очи го пронизваха, докато той бе запленен от вида й. И някога той я харесваше, но сега тя като че бе разцъфнала, май тогава трябваше да й каже за чувствата си. Какво те е довяло насам? Попита Галя. Най-после се реших да те посетя. Сядай, докато си глътна кафето, че много ми се спи. Да ти поръчам и на теб нещо, прекъсвайки си мислите, измърморвайки Филип. Не предпочитам да отидем другаде. Учтиво отказа тя. Секунда и ще те оставя да ме водиш. Сега поседни и ми, разкажи как е при теб. Не сме се виждали повече от 10 години. Галя седна до него и започна да го изпива с поглед. В главата й се зараждаха мисли. Започна да си го представя. Съжаляваше, че на времето се бе разпиляла. Трябваше да го пробва. Нищо ново, накратко работя не по професията си. Щастливо разведена с 2 деца, идилия, а ти, какво да каже, искаше и се като котка да го захапе и завлече в дупката си. Аз ли, ерген, че с тази професия не мога да си хвана приятелка? Пътувам от град на град, където ме викнат. От заплащането не мога да се оплаквам, тук малко по-излъга, ама нали ги знаем мъжете. Разказвай, сигурно е готино, в всеки град по една любовница. Пусна една тъпа шега, просто не знаеше какво да каже. Филип не бе нещо лау, но и тя вече нямаше право на избор. Всеки, който ставаше, трябва да се яви на кастинг, липсваше и мъжката опора. С 2 малки деца сама жена повероятно будеше съжаление, отколкото възхищение. Какви любовници, работа и пак много пътувам, ръководя малка бригада. Много кадърни и послушни момчета, сигурна ли си, че не искаш нищо? Не искам, ще те водя другаде. Хайде. Ти до кога очакваш да си тук? В понеделник имам малко работа и си тръгвам. И той с един премерен жест повика сервитьорката и приключи сметката. Не след дълго двамата станаха и се отправиха към спирката. Целият тротуар бе обсипан с листа и червеникавото слънце му придаваше приказен вид. Голям автобус пристигна, изпъшка и погълна пътниците. Филип се обърна към своя гид: ние с какво ще пътуваме? Да видя какво ще дойде и ще ти кажа, до новия квартал ходят много неща. Въпреки почивния ден общественият транспорт бе пълен. А най-бе очуден, когато кондукторската каза 10 стотинки цена на билета. Това бе доста странно, бе свикнал поне с 5 пъти по-висока цена. Неусетно стигнаха до тяхната спирка. Накъде е заведението, оглеждайки се попита кавалера. Ще те водя у нас.
Не обичам да кисна по заведения, учтиво поясни домакинята. Блока бе тип преходно строителство. Това означаваше, че бе създаден в първите години на демокрацията, а и скоро го бяга санирали. Най-голямо впечатление му направи прекалената чистота около него. Не бе свикнал да вижда такова нещо. Асансьора също не притежаваше онзи облик на кабинка за улично изкуство. Апартамента бе на шестия етаж. Предложиха му да влезе в кухнята. Тя бе обширна с неправилна форма. Срещу вратата седеше кръгла маса с 4 стола в шестоъгълника, който архитектите бяха отнели от терасата. Вазата с пресни цветя на масата го очуди, явно е настъпила някаква промяна някога. Галя не отдаваш значение на тези неща. Даже си спомни какво се случи с прекрасната червена роза, която той й подари някога, горкото цвете. Преди години, докато бяха в университета за деня на влюбените, тя получи роза. Същата тази роза лежа на масата 5 дни. Седни, аз и сега ще се оправя, каза тя, докато Филип се настаняваше на стола. Домакинята чевръсто застана пред вградената кухня, магически се запалиха лампите и сиянието я обля. Тя започна да рови в хладилника. Тази гледка трудно би нарисувана от повечето художници. Сигурно си гладен, ще хапнем, нали? Из бързината на кошута измъкна нещо от хладилника и го пъхна в парти грила. Галя сложи в една чиния двете препечени филийки с шумка и кашкавал. Кашкавала се стичаше предизвикателно по коричките, а наоколо се разнасяше съблазнителната мирис, което го накара да слюна отделя. Хайде, хапвай, каза тя. А ти, аз съм на диета. Чай искаш ли? В главата й се въртеше една мисъл. И аз искам да ям, но пусто трябва да съм слаба. Като почнеш да пълнееш и обществото те отбягва. За да не я дразни вида на храната, тя отново стана. Грабна една тава пълна с нарязани картофи и я метна в фурната. Не съм гладен, ела седни да те видя, е добре, мога да изпия още едно кафе, направи се натвърд Филип. Не харесваш ли принцеси, за теб ще направя нещо друго. Абе седни. Галя включи машината и трескаво започна да търси сладки. В този момент зад гърба усети топлина, топъл дъх обви врата й. Усети ръката му да се плъзне по гърба и настръхна какво ли иска да направи, няма значение, от отдавна не бе докосвана така. Леко изпъшка и се намести срещу него. Палавата ръка се скри под блузката и започна да пълзи нагоре. Филип имаше възможност да се наслади на допира с кадифената й кожа. Галя се разтапяше от тези му действия и той побърза да пъхне и другата си ръка под пуловера. В този момент тя осъзна, че това, което мечтаеше, май се сбъдва. Устата й промълвиха. Не бива, това, което казваше, не бяха нейните мисли. Страхуваше се да се отпусне, от отдавна не бе правила щуроти, но в нея се обаждаше гласът на обществото. Филип се отдръпна. Извинявай, увлякох се, аз ще си ходя. И Филип се почувства доста неловко. Може ли от врата за краката, помисли си той. Добре, че не ме изтрая направо, много се изложих, и се отдръпна бързо една крачка назад. Никъде няма да ходиш, каза Галя. Ела оттатък, леглото е голямо, а и децата са при баба си и устните й се впиха в неговите. И те се отправиха по коридора. Коридора бе кафяво червеникав, абе кой ще ти гледа коридора? Сега беше негов ред да допоразпали още огъня и я притисна към една от стените. Ръцете му се плъзнаха по тялото и улови ръцете и ги претисна над главата й. Устните жадно засмукваха последните капчици червило. Тогава нежните му пръсти вече рошеха косата й. Наслаждавайки се на това блаженство, попиваше всяка ласка, с която я обсипваха. Аромата й го подлудяваше, беше толкова умаен, че той не можеше да се откъсне. Галя се откопчи от вече разхлабената хватка и натисна бравата. Нахлу силна светлина и се видя огромната спалня. Леко я надигна и нежно я метна на изпънатото до съвършенство легло. Продължавай, искаш ли помощ? С треперещ глас попита тя. Край.